светкавици, много осветление и в края на краищата вие сте втория човек. Кой ви е казал такова нещо? Еми, думата вице, я това предполагам. Думата вице, това предполага. Аз знам кой човек съм, всеки си има място в живота. Това нещо, къде да бъдеш в службата, се приема съзнателно, отнапред, информирано, професионално и следваш пътя си. Аз съм юрист и много пъти съм чела Конституцията. И сега в качеството ми на вице-президент, където и да вървя, тази книжка е с мен. Знам какво значи институцията на президента, знам какво значи президентска институция, знам какво значи вице-президент и знам колко тази институция не е разработена още. Не, аз знам, че вие ще сте първия вице-президент от новата история на България, за който ще се чува редовно в новините. Ами, не за да се чува в новините за вице-президента е моето присъствие там, а за да разработим Конституцията, да напълним съдържанието на президентската институция, защото през 91-а година нашите колеги, не знам дали съзнателно са го направили или повече от политически съображения, но присъствието на вице-президента в президентската институция първо дава много голяма стабилност на институцията и на второ място по този начин хората могат да бъдат задоволени чрез възможността за страшно много нюансирани послания, гледайки в една посока президента и вице-президента. Ние формираме екип предварително, дълго преди да ни изберат хората. Знаем, че имаме едни и същи политически убеждения, един и същи мироглед, едно и също почти отношение към живота. Хора модерни, хора европейци, хора, които искат сътрудничество, хора, които искат да работят институциите демократично. Екип. Ние сме екип, откакто си казахме, да, че ще вървим заедно в предизборната кампания. И аз ще държа до последния ден на 5-годишния ни мандат да останем добър екип, който да бъде видим от хората, който да бъде наистина активен и да работим на полза роду. Нека хората да видят, че може и така. За мен не важат нива. Не важи първо, второ или трето място. Аз знам, че хората са ни дарили с доверие и отивам навсякъде, където хората искат да ни видят, да присъстваме. Винаги има за какво да си ние говорим. Ние сега гледаме един много интересен американски сериал. Той се казва Вице по един платен канал и си правим много аналогии, но там има смешни, то така с чувство за хумор, там има смешни ситуации. Вице-президента на Америка, втория най-влиятелен човек в света, казвате, пита по 10 пъти на ден, а президентът обади ли се? И другото е, тихо не влизате в кабинета на вице-президент, той се върти на стола. И нали, намека, че не прави нищо. Как минава всъщност един ваш работен ден? Много динамично. Аз си структурирах вече няколко комисии, които са много важни и вие вероятно, не вероятно, сигурна съм, следите какво се случва от няколко месеца с въпросите на помилванията, на гражданствата, на убежищата, на опрощаването на вземания. И след като структурирах... Мисля, че се случва. Нищо не се случва. Не сте информирани. Може би защото... че темпа на помилване е... Чакайте малко. Допреди няколко месеца бяхте недоволни, че помилванията са много и че помилването се е превърнало... Да, беше оценка, Да. Не може да не се помилва. Има нужда от помилване, защото човека така е сътворен на земята, че и когато се греши, трябва да има един друг, който да е великодушен и който да може да прости. И винаги има как и защо да направиш това, така че оценката отстрани да бъде положителна и да бъде и много възпитателна. Така ставаме по-добри. Разбира се, това не е нещо, което да се прави всеки ден. Не може с помилването да заместваш нещо друго. Не можеш да свършиш работата. Колко пъти на ден ви се обажда президент? Виждаме се често, ако не сме в различни точки на държавата, да си изпълняваме задълженията, защото Конституцията ни дава тази възможност, не, а ни задължава. Той е много активен, много е подреден човек, много е мотивиран наистина да направим институцията, модерно работеща европейска институция и на края на мандата хората да искат да ни виждат още 5 години напред. И ако ние решим това, може и да се случи, но сега е много рано да се каже. Доколко това, което си представяхте преди да влезете в президентството, съвпада с това, което е в момента като естество на работата? Ами, какво да ви кажа, аз... имах представа като юрист, имам представа и теоретично, и горе-долу как изглежда, как се върти колелото в президентската институция, преди да вляза като министър на правосъдието. Все пак да сте имало отношение с вице-президента Марин, там по, точно по
по ресорите, по гражданство и помилване, заедно с вицепрезидента Марин. Разбира се, ние сме хора, имаме много контакти, имаме приятели, имах и познати от администрацията на президента от предишната и знае горе-долу как вървят нещата. Не бях много удовлетворена от предишните ми знания за това какво се случва. Просто защото виждах и бях убедена, че има много възможност чрез президентската администрация институцията да стане по-видима, да стане по-достъпна за хората и хората да знаят, че тази институция, освен ясно разписани, макар и много общо конституционни задължения, може да стане интеграционен център. Център, който импулсира политики, който обединява. Един център, към който хората обръщат поглед много често с удоволствие, с очакване и с удовлетворение, че неща, които се поддържат, които се искат от широкото гражданско общество, намират отзвук там и след това се случва, има някакъв резултат. Да се избира ли пряко Висш съдебен съвет? Скачаме като в събота от тема в тема. Прекия избор, не, понеже казвате, нали, да импулсирате политики. Ето една политика, да, за която се говори отдавна, за която има много ясна позиция на Европейския съюз. Няма никакъв проблем, ако има политическо решение, това нещо да се случи. Квотата, съдебната квота. Ако има политическо решение, няма проблем, каквото и да било да се случи. Въпросът е какво трябва да се случи. Аз казвам, че ако има политическо решение, това ще се случи, ще се разпише в закона и няма никакъв проблем. Това нещо да стане, няма никакви технически пречки това нещо да се случи и сега, ако има решение. Аз обаче, понеже много дълги години съм пребивавала в съдебната система, ще кажа, че демократичен избор, информиран избор, избор на хора, професионалисти, обичани хора с безупречен морал, може да се случва и сега. През парламента и през политическите партии. Не, парламента е едната квота, а другата квота е съдебната, където би могло това нещо да се случва. Така че ние, ако желаем да избираме и да правим избор с критерии, удовлетворителен за магистратската общност, можем да го направим и сега. Въпросът е кой стои по върховете, кой какво дирижира, намесва ли се или не се намесва политическия елит и как се случва всичко това. Защото ако нещата, имаме желание всички общо да се случат така, както трябва и да отговорим и на утвърдени демократични европейски традиции, няма пречка да се случи и сега. Но хората, понеже виждат, че не се случва, търсят и посочват теоретично най-демократичната възможност за избора, тя е прекия избор, и смятат, че това е единственото решение, чрез което да се стигне до удовлетворителен, удовлетворителен резултат. Аз смятам, че това е, защото всички говори, не знам да кажа, говорим, защото и ние като журналисти говорим, разбира се, за това, че е необходима реформа в съдебната система. Всички сме съгласни, но реформа не се състои по никакъв начин. Върви реформата. Не можем да кажем, че не се състои, но е много трудно, защото има много неща, по които трябва да се мисли. Има много. За мен най-важното нещо, за да се случи, за да стане видима, който и да е детайл в реформата, за да бъде видим, зависи от това какви хора избираме на възлови места и какви, например, да, какви политики те чертаят. Това е истина. Трябваше ония ден вместо да оправдаят всичките там прокурори, които са си взели места в Приморско или къде беше. Да, ми ставаше дума за един казус от преди една година. Да има някакъв някакво обективно морална санкция, решение да, и морална санкция. Ние изразяваме общественото недоволство и вашите очаквания са били различни. Сега не се случва това, което хората отчитат, защото те виждат нещо друго. Има една друга картина. Ако не за хората. Разбира се, точно така. Много неща има, които трябва да се направят в съдебната система, не трябва да се заблуждаваме. Как е новия министър на правосъдието във вашите обувки? В моите обувки ли? На вашето място. На вашето място, да. В никакъв случай не в моите обувки. Не знам. Просто трябва да разговаряте с нея. Ако не знаете. Не знам. Как се чувства? Отговарям конкретно на въпроса ви. Как е в моите обувки? И всъщност въпросът е много интересен, защото ние се сменихме в рамките на едно правителство. И аз очаквам политиките, които започнахме с правителството, да се продължават вещо, професионално и да има видимост. Така че, дали сме били в едни обувки или не, ще отчетем на края на мандата.
А, има днеска един добър материал в Капитал, където пише всъщност, че какво се случи в момента с Висшия съдебен съвет. Там са на членовете, които са в момента, с поправка в закона се позволява след това, когато им свърши мандата, те кариерно да израснат с едно ниво. И при тях всъщност сега ще стане избора на новия главен прокурор, а не в рамките на следващия Висш съдебен съвет. Правилно ли е според вас, не е ли правилно? Не знам каква е мотивацията за да направи такова предложение. В проекта нямаше предложение да се изтегля избора на главен прокурор напред. За да е направено такова предложение, има някакви вероятно много сериозни мотиви и аз бих искала да ги чуя. Вие знаете ли? Без да се сърдите, в кампанията си вие казвахте, че от позицията си на вицепрезидент, че продължите да работите за съдебната реформа. Сега всички въпроси, които ви задаваме, нали, вие ги коментирате някакси дистанцирано. Така трябва. Ами едното не отговаря на другото. Аз съзирам нюанса на коректив, който... И аз съзирам нюанса, но човек трябва да е много вътре в нещата, за да се прави ясните. Колко можете да си позволите да казвате, то това е въпрос. Винаги мога да си позволя. Позицията на който и да е политик и на който и да е държавник в едно демократично общество разрешава той да излезе и много ясно, конкретно и открито да заяви гражданската си позиция. Аз заявявам гражданската си позиция тогава, когато знам фактите, когато всичко е на масата и когато разбера едно нещо защо се прави. Въпросът, който ми задавате в момента, не може да получи категоричен отговор, защото аз не знам каква е мотивацията, за да се направи такова предложение. Но вие пък сте на позиция си, мисля аз, от която много позитивно можете да повлияете на процес. Т.е. ако вие излезете си на публично изявление, кажете, това трябва да се промени по един какъв си начин и друго трябва да се промени по един какъв си начин, много, много лесно и позитивно ще повлияете на процеси. Правя. Аз го казвам, но това е един частен въпрос за изтегляне на избора на позицията главен прокурор по-рано. Теоретично това е възможно. Теоретично погледнато това може да донесе и позитиви, когато се избере една такава висока длъжност по-рано и се знае кой е следващия човек, може в рамките на няколко месеца да стане по-добре приемането, предаването, приемствеността, хората да знаят, да свикнат с новото лице, то да бъде представено. Има доста позитиви. Но аз затова казвам, искам да знам с каква мотивация е направено това предложение. И тогава човек би трябвало да даде една оценка така по-категорична. Но понеже виждам, че не е задоволено вашето любопитство и вашия интелигентен въпрос за това, защо всъщност това се прави, аз би казала, че малко ме притеснява този Висш съдебен съвет да избере нов главен прокурор и предполагам, че ще бъдете много удовлетворени от моя отговор. Много сме удовлетворени. Не, оставете ние, че сме удовлетворени. В смисъл, добре е вие да вземате позиция и да изразите публично. Ще повлияете. Ето. Да, още повече, че вие сте човек, нали, който не може да ви се успори, познавате и едната система, и другата, и т.е. и политиката, и съдебната власт, нали, идеална комбинация от факти, за да говорите, защото в България много често не говорят тези, които трябва. А, не, аз не си спестявам говоренето, никога не съм го спестявала. Въпросът обаче, наистина да се говори вещо, внимателно, така че да караш процесите в друг погрешен воз, съзнателно или несъзнателно. На мен не се иска винаги да бъдем на точното място, премерено, внимателно, на позитивно и достатъчно критично и се старая това да правя. Може би затова хората вярват и чакат да чуят какво ще кажа. Хората обичат енергични хора, които им се работи. Аз сменям рязко темата също Смени. Като теб. Много се говореше в предишния мандат на Георгия Първанов за НСО. Излезе един бивш служител на НСО, знаете по медиите, който казва, че тази служба е използвана за организиране на, да кажем, някои неспецифични за президентството дейности или непряко проистичащи от Конституцията. Има ли някакъв такъв... Ти искаш да я питаш дали ходи на лов? Не искам да я питам. Не, искам да питам какви много съм далеч от тези неща. Какви са много тези взаимоотношения с НСО? Доколко тя може да се ползва като частна служба? Вие доколко се възползвате от охраната? Аз и в момента съм с охрана. Виждате, че дойдох с една млада дама, която перфектно си изпълнява задълженията. За мен тази млада дама, там ли важно? Аз не я виждам, вие я виждате. Да, тази млада дама. Сега ще я покажа. Тази млада дама. Покажете я, няма никакъв проблем. Тя всъщност е точно толкова видима, колкото и аз, понеже навсякъде е с мен. Това е много интересно. А вие ли си избрахте да сте с жена или? Не съм я избрала, но казвам, че ако съм недоволна, ще я сменя. Ще поискам да бъде сменена.
Какво да ви кажа? Службата... Колко трябва да се пазите? Това искаме да ви питаме. Колко трябва да ме пазят? Да. Аз в момента все още продължавам да си живея там, където живея, в квартал Дружба, на 8-ми етаж, където земетресението се усети доста так, силно миналата седмица. Етаж, да. Да, сте усетили много яко земетресение. И от който 8-ми етаж, заедно с един друг млад неин колега от НСО, слизахме по стълбите заедно с останалите съседи от нашия вход и от нашия блок, за да, кой знае защо, за да останем между блоковото пространство, там където е много опасно, по-опасно, отколкото ако си стоиш вкъщи. Но аз искам категорично да кажа следното нещо. Националната служба за охрана е наша българска национална служба. Ако е имало някакви грешки в нейното функциониране, в нейното структуриране, ние сме хората, които заедно трябва да поправим. Тези хора трябва да знаят от кого получават задачите си, какви задачи получават и да работят така, че да ни дадат възможност ние да имаме спокойствието, комфорта, да взимаме правилни управленски решения. Така че това е моята амбиция за тази служба. Всичко, което е назад от мен, е въпрос на доказване. Въпрос, който няма как аз да коментирам еднозначно било или не е било. Знам, че сега хората се стараят. И аз по никакъв начин няма да съдействам, няма да съм човека, нито ще толерирам, нито ще премълчавам. Ако усетя, че има и най-малка възможност тези хора да бъдат подтиквани или да бъдат поставени в условия да злоупотребяват с задълженията си или да не изпълняват това, за което са избрани, за което са сложени, за което ние всички плащаме данъци. Така че това е моето отношение за службата. Аз знам, че нашата работа е обща, трябва да си помагаме едни на други, задълженията са ни взаимни, да се уважаваме взаимно. Но е много важно кой и какви задачи им спуска. Те трябва да го знаят това нещо. Трябва да е ясно и категорично, и затова сега. Вече дълго време говорим, и президента говори, че трябва да направим закона за тези служби, за да е ясно той кой какво прави. Той е третия президент, който говори, че трябва да се направи закон, дано да го направите. Аз мисля, че този път нещата ще станат. Разбира се, това не трябва да става от днеска за утре, трябва да става много внимателно, защото утре пак ще ме поканите в това студио. Аз ще дойда, но ще се чувствам неудобно, ако трябва да отговарям на въпроси за това, че ние сме направили закон, ама той не е бил толкова добър, така че да се случва това, което очаквам и това, от което имаме нужда. И да ви благодарим. Благодарим на госпожа Попова. Пожелаваме ви хубав уикенд и да сте все така енергична. Благодаря. И се е така откровена, което също е важно. Мерси. Добре.